Здравей! Днес ще те информирам за нещата, които трябва да направиш преди да заминеш за Испания, за да работиш като сезонен работник в селското стопанство. Сезонната работа в Испания не трябва да надвишава 9 месеца в рамките на период от 12 месеца. Сезонната работа обхваща основно прибирането на реколтата от плодове, зеленчуци, грозде и маслини. Гражданите на Европейския съюз не се нуждаят от разрешение за пребиваване и работа. Гражданите на държави извън Европейския съюз обаче се нуждаят от такива. Техните работодатели подават заявление за издаване на разрешение за работа и пребиваване в провинциалната служба по въпросите на чужденците. След получаване на разрешителното, самите работници подават от своя страна заявление за виза за работа и пребиваване в Испанското посолство или консулство в родната си страна. Повечето сезонни работници от страни извън Европейския съюз идват предимно от Мароко и са жени. Те биват наемани между декември и юли за кампаниите за бране на ягоди чрез програмата Колективно управление на наемането на работници по произход. Работодателите поемат разходите за пътуване до Испания и осигуряват настаняване на така наетите работници в достойни и хигиенични условия. Работодателите, синдикатите, информирай се за потенциални разпоредби за влизане в страната поради COVID-19. Възможно е да е необходим сертификат за пълен вакцинационен цикъл или отрицателни тестове. Можеш да търсиш свободни работни места на www.cepe.es или на портала IURES. Вземи със себе си паспорт, банкова карта, карта за здравно осигуряване и социално осигурителен номер. Виж по-долу за повече информация и адреси за контакт за помощ и съвет.